Κύριε Ιατσί, Ιησούσε Χριστέ, Σφιατσί Οτσένα, Σφιατσί Μόζε Μόζε. Σφιατσί Ιησούσε Χριστέ, Σφιατσί Οτσένα, Σφιατσί Μόζε Благославиш ме в живота, твоите рани серен съм, ти помазаме с миро. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани серен съм, ти помазаме с миро. Святий Боже мой, собіч мудрості живот, полеси с любов, святий Боже мой, ти благословиш ме в живота, в твоїй рані серен сам. Помазаме с миро. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани серен съм, ти помазаме с миро. Почит към тези благословени прекрасни хора. Това, което ще направим сега, е защото първо ще се помолим Бог да освети, да опази този дом. Защото Бог в Словото си казва така, ако Бог не съгражда домът, напразно се трудят зидарите.
Тоест, ако Божията протекция не е върху този дом, колкото и те като личности да се опитат да отпазят този дом, със сигурност няма да успеят. Но когато Божията защита и протекция върху домът им, те ще са в спокойствие, че дори когато те не успяват, има сила, която ще пази този дом. И аз ще помоля всеки един от вас с вяра да протегне ръце към този дом и изповядайте върху този дом всички онези добри неща и хубави неща, които искате да се случат за тях и за хората, които живеят вътре в този дом. Нека всички заедно да протегнем ръце и да се молиме. Отче святи и всемогъщи Господи, ние ти благодариме, Боже мой, първо за този прекрасен ден, че и днес Господи показа милост, че и днес Господи Боже мой отворихме очите си, Татко святи и всемогъщи. Тук сме, Господи, с една единствена цел, Господи. Първо да издигаме Твоето име, Господи Боже мой, и тук сме, Господи Боже мой, защото имаме съгласието, Господи, на хората, които имат този дом, Господи Боже мой, имаме тяхното съгласие, Господи, да предадем този дом в Твоите ръце, Господи. И аз те моля, Господи Боже мой, нека Твоята протекция да бъде върху този дом, Господи. Нека, Господи Боже мой, Твоята защита да бъде върху този дом, Господи. И ние те молиме, Господи Боже мой, ако в този дом има нещо нечисто, Господи, да бъде премахнато, унищожено, Господи Боже мой, изкоренено от този дом, Господи. Ние изповядваме върху този дом, Господи Боже мой, да бъде дом на радост, Господи Боже мой. Нека този дом да бъде дом на мир, Господи Боже мой. Нека този дом да бъде дом на любов, Господи Боже мой. Нека този дом да бъде, Господи Боже мой, наследство, Господи Боже мой, за внуци и за правнуци, Господи Боже мой. Нека в този дом, Господи Боже мой, да се избъдват мечти и желания на хората, които живеят вътре в него, Господи Боже мой. Ние вярваме, Боже мой, защото всяко едно нещо, което помазва е в Твоето име, Господи, то бива защитено, Господи Боже мой. Всяка тъмна поднебесна сила, която ще се опита да влезне в този дом, няма да успее, Господи. Защото ти казваш в Словото си, че този, който е вътре в нас, е по-силен от този, който е в света, Господи. И с това свое дълбоко разбиране, Господи, за това, че ти си силата, която не може никой нищо да преодолее, Господи, ние отдаваме този дом, Господи Боже мой, в Твоите ръце и те молиме да го опазиш, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, всяка болест да бъде вън от този дом, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, Твоята воля да бъде, Господи Боже мой, върху този дом и върху семейството, което ще живее вътре върху него. Ние го благославяме, Господи Боже мой, с Твоята мярка, която мярка е претъпкана, Господи Боже мой, изтърсена. В името на Исус Христос нека всички да кажем Амин. Амин. Алелуя. Айде, Кристо. Айде. Дай ключ от нещо. Ключ? Пазете се малко да снимам. Мама. Режия. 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 Там в средата. По средата. Да. Режия. Айде. Режи, мамо. Режи, режи смело. Браво! Отвори сега ключа. Отвори врата. Айде да отвори. Браво. Айде, визите. Добре, ще помоля отново всички да протегнете ръце към това благословено семейство и да изповядвате за тях и за тяхното бъдеще всички ние неща, които имате добро за тях. Алелуя, Татко святи и всемогъщи, Господи Боже мой, ние благославяме, Господи Боже мой, главата на това семейство, Господи, благославяме, Господи Боже мой, Чичо Начо, Господи Боже мой, нека, Господи Боже мой, авторитетът, който ти си дал върху него, Господи Боже мой, никой нищо да не оспорва този авторитет, Господи, нека, Господи Боже мой, да бъде глава на семейството си, на потомството си, Господи Боже мой, аз те моля, Господи Боже мой, нека всичко това, което има за него, Господи Боже мой, като глава и авторитет на това семейство, Господи, да бъде ясно изявено в живота му, Господи Боже мой,
дай му мъдростта, Господи Боже мой, която е необходима, Господи, за да върши, Господи, това, в което ти ще го призовеш, Господи Боже мой. Нека бъде човек на вяра, Господи Боже мой, нека бъде човек, Господи, предаден на първо място на Тебе, Господи, а след това верен на своето семейство, Господи. Благослови трудът на ръцете му, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, всяка една тяхна нужда да бъде снабдена в името на Исус Христос, Господи. Аз ги благославям, Господи Боже мой, с Твоята мярка, която мярка е претъпкана и изтърсена, Господи Боже мой. Аз изговарям върху него благословение, Господи Боже мой, което ти има за него и за неговото бъдеще, татко. Аз те моля, Господи Боже мой, нека очите му да видят, Господи, внуци, правнуци, параунуци, Господи Боже мой, да им се радва, Господи, с добро, Господи Боже мой, здраве в Тебе, Господи Боже мой. И винаги, когато вижда този дом, Господи, семейството си, да вижда и да разбира, Господи Боже мой, че това е любовта ти към него, Господи Боже мой, да вижда и да разпознава, Господи, че това е Твоята любов. Аз те моля, Господи Боже мой, да благословиш годините му, Господи Боже мой, да ги удължиш, Господи Боже мой, да извърши, Господи, всичко това, за което ти ще го призовеш, Господи Боже мой, като лидер на този дом и на това семейство, Господи Боже мой. Боже мой, аз благославям Леля Маша, Господи, в Твоето свято и самогъщо име, Господи. Ти каза, Господи Боже мой, защото жената е тази, която съгражда домът си, Господи. И аз те моля, Господи Боже мой, да й дадеш мъдрост, Господи Боже мой, но не човешка, не светска мъдрост, Господи Боже мой, но Твоя небесна мъдрост, Господи, за да може да съгради домът си, семейството си, Боже мой, по правилния начин, Господи, така че никой нищо, Господи, да не може да разруши това, което ти чрез нея, Господи, ще съградиш, Господи Боже мой. Нека бъде жена за пример, Господи Боже мой, нека бъде жена мъдра, Господи, която ще събира, няма да събаря, Господи Боже мой. Нека да бъде, Господи Боже мой, това, което ти си видял за нея, Господи Боже. Аз те моля, Господи, нека авторитета, който ти си издал, Господи Боже мой, като майка, Господи Боже мой, да бъде, Господи, явно очертан пред децата и внуците, Господи Боже мой, снахите, които ще има, Господи, има, Господи Боже мой, зетовете си, Господи Боже мой. Нека авторитета, който ти си положил върху нея, Господи Боже мой, да бъде, Господи Боже мой, така, Господи, до края, както си го дал от началото, Господи. Аз те моля, Господи Боже мой, нека всяко Твое намерение за живота и, Господи, да се изпълни така, както ти го виждаш, Господи Боже мой. Аз те моля, Господи Боже мой, да направиш обиталище вътре в нея, Господи, така че тя да те обича, да осъзнава, Господи, че всичко това, което има и постига единствено и само благодарение на милостта ти, любовта ти към нея, Господи Боже мой. Благослам ги, Господи Боже мой, като семейство, Господи Боже мой, да бъдат здраво, Господи Боже мой, стъпили върху Тебе, Господи, така че никой нищо, Господи Боже мой, да не може да ги събори, Господи, но до край, Господи, да опазят първо вярата си, Господи, а след това и любовта си един към друг, Господи Боже мой. Благослам ги, Господи Боже мой, Исусе, в името на Исус Христос, Боже святи и всемогъщи, Господи Боже мой. Аз благославям Велко, Господи Боже мой, в името на Исус Христос, Господи Боже мой. Благославям го, Господи Боже мой, като глава на своето семейство, Господи Боже мой. Нека авторитетът, който ти положи върху него, Господи, да бъде ясно очертан, Господи Боже мой, пред съпругата му и пред детето му, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, всяко едно лидерско качество, което ти искаш да има мъжът в домът си, в семейството си, Господи, да бъде явно, Господи Боже мой, и да не се оспорва от никой, от нищо, Господи Боже мой. Аз те моля, Господи Боже, Боже мой, да му дадеш мъдрост, Господи, как да опази домът си, Господи Боже мой, как да владее, Господи Боже мой, да контролира това, което ти му даваш, Господи. Аз благославам ръцете му, Господи Боже мой, благославам трудът на ръцете му, Господи. Нека всичко това, което той ще донесе в семейството си, Господи Боже мой, да бъде благословено и опазено от Тебе, Господи Боже мой. Нека всяко Твое намерение за живота му, за съдбата му, Господи Боже мой, да се изпълни така, както ти го искаш, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, годините му да бъдат жени, благословени, Господи Боже мой, за да се радва, Господи Боже мой, той да вижда, Господи Боже мой, внуци и параунуци, Господи Боже мой, Исусе Христе, в Твоето име, чрез Твоето обещание, Татко, святи и всемогъщи. Благославяме Христина, Господи, в Твоето свято и всемогъщо име, Господи Боже мой. И както каза за майка, Господи Боже мой, така важи и за нея, Господи, защото тя да бъде, Господи Боже мой, жена, която е мъдра и съгражда, Господи Боже мой, съгражда семейството си, домът си, Господи Боже мой, но не върху нещо друго, Господи, не върху
върху светска мъдрост, Господи, и знание, но върху Тебе, Господи Боже мой, защото единствено, когато съграждаме семействата си върху вярата си в Тебе, Господи, тогава никой нищо няма да може да ни събори, Господи. Аз те моля, Господи Боже мой, нека авторитетът, който Ти даде, Господи Боже мой, да бъде ясно очертан пред децата и внуците и фараоноците, и Господи Боже мой, така че тя да бъде почитана и обичана, Господи Боже мой, от тях. Аз те моля, Господи Боже мой, нека всяко Твое намерение за живота и Господи Боже мой, Исусе, да се изпълни така, както Ти го искаш и го виждаш, Господи Боже мой, да я благословиш, Господи Боже мой, с Твоята мъдрост, Господи Боже мой, да й дадеш, Господи Боже мой, близо с Тебе, Господи, така че да те познава, Господи, и да иска да живее Твоят път, Господи Боже мой, да ходи в пътищата Ти. Аз изговарям върху нея, Господи Боже мой, всичко това, което Ти имаш за нея, защото аз знам, Господи, че каквото и да кажа аз, Господи, то е нищо с това, което Ти имаш за нея, Господи Боже мой. И нека всяко Твое намерение за живота е да се изпълни, Господи, съвършено така, както Ти го виждаш и го искаш за нея, Господи. Благославяме и Христо, Господи Боже мой, от святото и всемогъщото Ти има, и Господи Боже мой. Нека Твоята десница да бъде върху него, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, защитата Ти да бъде върху него и да го пази, Господи Боже мой. Нека да бъде син и внук за пример, Господи Боже мой. Да бъде човек, Господи Боже мой, който ще изявява вярата си в Тебе, Господи Боже мой. Нека да расте, Господи Боже мой, Исусе, във вяра в Тебе, Господи. Нека бъдещето му, Господи Боже мой, да бъде, Господи Боже мой, в Твоите пътища и в Твоите повеления, Господи Боже мой. Аз изговарям върху него, Господи Боже мой, всичко това, което Ти имаш за него, Господи, защото аз знам, че то ще бъде най-доброто за него, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, от него да произлизат потомства, Господи Боже мой, да излизат деца и внуци, параунуци, Господи Боже мой. Нека, Господи Боже мой, всяко намерение, Господи Боже мой, за живота му да се изпълни така, както Ти искаш за него, Господи. Благославяме го, Господи Боже мой, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Алелуя. Отче Святи и Всемогъщи, Господи Боже мой, ние помазваме, Боже мой, вратите на този дом, Господи, и ги благославяме, Господи Боже мой. Нека нищо нечисто, Господи Боже мой, да не влезне, Господи Боже мой, през тези врати, но да бъде опазено заради Тебе и заради Твоето Свято и Всемогъщо име. Издигаме Те, Господи Боже мой, Те прославяме, защото Ти си Бог, Господи Боже мой. И ние знаем, Господи Боже мой, че Твоето помазание е авторитет, Господи Боже мой, което никто една, Господи, тъмна под небесна сила не може да отмине, Господи Боже мой. Ние вярваме, Боже мой, защото Твоята защита ще бъде върху този дом, Господи, и върху това семейство. Да бъде слава, почет и величие на Твоето свято и всемогъщо име, Татко. Амин. Алелуя. Така, ще може ли само за малко, за да ви обясня, защото това е важно, искам да ви обясня какво е значението на помазанието. Нали, помазваме, знам, че със сигурност ти знаеш, Чичо, но казвам за всички останали, които са тук и не знаят. Защо трябва и защо помазваме домовете си, защо е важно да го направим? Почвам малко от края, още когато евреите бяха под робство в Египет. Нали? Те бяха роби там в продължение на около 430 години или 450 години и те бяха потиснати и поробени и те молеха Бог, искаха Бог да ги избави и се казва, защото Бог се изпълни за тях и Бог избра един човек между тях, който се казваше Мойсей, за да ги избави. И когато Бог изпрати 10-те язви, т.е. 9 язви, в които е закоравял сърцето на фараона, за да не ги пусне, и 10-та язва, която Бог изпратил върху египтяните, беше това всяко едно първородно на семейство или от добитъка им да умре. Тогава Бог предупреждава Йосиф, предупреждава Мойсей и му казва: Мойсей и брат му Арон, отидете и допредете моя народ и му кажете така: да отидат да заколят едно агне и да вземат от кръвта му и да мажат, кое беше? Праговете на вратите, точно така, Бог да е благослови. Защо? Защото това е белег, да може, когато ангелът на смъртта мине, да види, защото този дом, в този дом живее моят народ и да отмине смъртта от този дом. Сега ние вече агнето, което трябваше да се даде като жертва, това е Исус Христос. Исус Христос вече отиде на кръста
и не трябва ние те първа сега да даваме жертва агнета. Това, което се казва в Божието Слово, защото агнеца отиде на кръста и веднъж и завинаги плати цената, която трябваше да бъде платена за нашия грях. Но какво правиме? Защо ние помазваме сега с помазание вратите? Защото малко хора знаят и разбират какво е значението на името, аз го казах в църквата по-миналата седмица, какво е значението на името Христос. Нали? Ние всички знаем, че Исус и Христос. И много хора си мислят, защото Христос е фамилното име на Исус, както моето име да кажем е Иван и фамилията ми Асенов. Обаче малко хора знаят, че не е така. Христос е титла, която е дадена единствено и само на Исус Христос, и това означава, Христос означава помазаник. Помазаник, това е титлата, която му е дадена, и ние взимаме това значение на Исус Христос, което означава, че е помазаник, и помазвайки домът, ние показваме не само пред хората, които са тук или които ще гледат, но най-важното, ние показваме пред всички тъмни поднебесни сили, защото каквото и да дойде, този дом е опазен и Божия, точно така, той обитава тук, и всяко едно нещо, което е нечисто, не може и няма право да влезне в този дом. Така че останете с пълна вяра, че този дом е вече предаден в ръцете на Исус Христос, и вярваме да имате прекрасни, благословени изживявания и мечти и преживяни тук на това място. Бог ви благослови. Бог ви благослови за прекрасния дом. Всичко, което исках, го изговорих и вярвам, че Бог е чул и ще го изпълни в живота. Бог да ви благослови и все така да ви сбъдва мечтите, мир, радост, благодат, разбирателство да царува по този дом. Бог да ви благослови и честито дом. Честито ти новия дом. Дом. Бог да ви благослови, както има една сентенция. Моя дом, моята крепост. Да. Бог да ви благослови. Много любов и деца. Амин. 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 Едно момиче до година. Амин. Дай три нови души. Добре. А, чу ли сега колко е за отдел? А така. Дъл, дядо. А така. Дъл, има призначки, къде има призначки. Благослови. Честита нов дом. Бог да ви благослови с божествен мир, Амин. Здраве, радост и всичко това, което пожелавате в сърцето ви, Господа да ви го даде в реалност, едно момиченце, докато да продължава време в името на Исус. Моят подарък е малко тежко товар и не може да стигне. От моето семейство имате една пералня. Не може да стигне подаръка, че е тежък. Бог да ви благослови, Лелю. Честито, зете, брате, всичко. Бог да те благослови. Неко го забравите. Чичо, Кайчо. Чичо, извинявай, ма Чичо, не, на мене ми е дедо. Еде, аз съм пожала един път, сега втори път пожала. Дедо, има близначки и на тебе Господа ти. Амин. Амин, Лела.
благослови. Миром, благо, Бог прекрасен, чини ми здраве да ви прави. Бути правни ти да ви. Амин, амин. Айде, Чичо! Да сте живи и здрави и се така, да ви се сбъдат всички мечти. Амин, амин. Освещаваме Господи Божи мой, благославяме в името на Христос, Господи Божи мой. Нека Господи Божи мой, както кръвта ти, Господи Божи мой, беше щит, Господи, против смъртта, така Господи Божи мой, Твоето помазание, Господи, да опази този дом, Господи, от всяка тъмна попия, местна сила, Господи Божи мой. Благославяме Господи в името на Исус Христос. И тази тази, понеже тук съм направил една четрика. Защото и днес Господи Божи мой показа милост към всеки един от нас. С това Господи, днес да отворим очите си и днес да се радваме на своите близки и на своите родини. Боже мой, днешният ден е радостен ден, Господи Боже мой, ден в който да се радваме, Господи, и да величаваме, Господи, Твоето име за това, което направи, Господи Боже мой, за Чичо Начо, Господи, за Маша и за неговото потомство, Господи Боже мой. И ние сме тук събрани, Господи Боже мой, за да отдаваме слава за всичко това, което правиш и ще направиш в живота и в бъдещето, Господи Боже мой. Благославяме, Господи Боже мой, храната, която е на трапезата ни, Господи, благослови, освети, очисти, Господи, нека носи здраве за телата ни, Господи. Благодарим ти за всичко това, което предстои, нека бъде за Твоя прослава. Амин. Amen.
Знам и за мен.